така смаш орпас. Готи. Той ще е много добро за... Добре, нищо не е само. Той ще е много добре за някое много яко меме, така че... Смаш! Което име? Той ако някой да пише... Се срами, ако беше котка, буфалото и щеше да е прекрасно меме, така че смаш. О! А шо ми си изплезил език, бе? Той ще е добре за... Когато ми кажеш да си оправя стаята, това ми е реакцията. Така че, смаш. Ти когато ми кажат защо ям броколи. Когато ми кажат да ям броколи. Буквално и сама сериозно. Така че смаш. О, магъл. Прекрасно просто. И когато се задавам, между другото, така че. И когато си загубих диамантината броня в един сервер на Майнкрафт, така че. Аз когато буквално убия Ендър дракона, така че. Нищо не си сещам да кажа, че пас. Със задължително. Ко? Ти когато чува в 3 през нощта да се отваря входната врата. Така че... И когато не ми кажат нищо, така че... Между другото, днес ми взимаха кръв. Ето. Че не мога да гласа. От ето този пръст тук, който ви посочвам. Ето този тук. Взимаха кръв. И буквално, докато бях пред хората, бях много смел, но в ума все едно ма ухапала мечка от 5 метра. Аре, чао.